Winner on map A is David Sologashvili from Georgia. Депит А следва квалификационна среща в категория мъже до 77 кг класически стил между Симур Бердиев от Беларус и Сону от Индия. The next match on map A, seniors Greco-Roman style category up to 77 kilograms between Simur Bergiev from Belarus versus Sonu from India. Публиката, поставяйте своите защитни маски. Благодаря ви. На депит Б победител е Жоламан Шаршенбеков от Киргизстан. Winner on map B, Joraman Sharshenbekov.